Да, деца, днеска ще ви разкажа приказката на Кайо Педала. Ей, педрас Кайо, ела тука, майка ти подката шиба иначе. Говоря сериозно, педрас. Къде си, ще намериш, ще е бъл майка. Голям педрас е тос. Къде може да е Кайо? Ей, сядай, ба. Влезнал в газа ми. Ай, Кайо, отивам да се къпиме. Аз не искам да се къпя, нещастничка. Много студено, малата подката да е. Нати, Кайо, наври си го ти си го наври газа. Педарас, удар тъшака ме, добре ли си, ама? Не съм добре, майка иска да ме къп. Ей, сега ще чука ми тая кучка. А оставя, педарас. Не дей бе, нещастник. Не. Баща ми е педарас. Малко вазелин да добавяме към водата. Кайо, наври си го газа това. Малко бълничета да ти правим, че ако се не сеш да не видим лайната. Ей, майни, харесайте страницата на The Shit във Facebook. Айде, чао!